това просто блокира и нервната система казва стоп. Затова много често те стават агресивни, тъй като не получават разбиране, не получават пространството в избор, да могат да излизат себе си, да изкарат това, което им кажи, по-просто казваме, да издишат. Здравей, аз съм Стела Василева, намирам се в Стара Загора. Можеш да се запишеш час при мен през Супердок или използвайки телефона, който е изписан на екрана. Аз съм психолог, психотерапевт и лечебен педагог и днес ще си говорим за хиперактивните деца. Ако тази тема те вълнува, остани до края на клипчето. Бих сравнила нервната система на хиперактивното дете с един астматик. Какво се случва при астматика? Дишвам и после не мога да издишам. Правя спазъм. По същия начин е с тях, само че това се случва с нервната система на детенцето, тъй като при тях има една много по-богата чувствителност и възприемчивост към света. Това, което аз и ти ще възприемем за един час, хиперактивното дете го възприема на трета, на пета, на 10-та степен, зависи от спектъра вече. И съответно това дете просто прегрява, просто блокира и нервната му система казва стоп, не искам повече да възприема, стига толкова, пренаситих се, не мога, трябва да издишам. И как издиша една нервна система? Тя иска тялото да се движи, да изхвърли това, което му е в повече. Обаче това не е много социално приемливо. Обикновено ги караме да стоят на едно място, да мълчат, съответно това ги напряга, това ги изнервя, нещо вътре им работи, нещо ги буди и те искат да го изведат. Затова много често те стават агресивни, тъй като не получават разбиране, не получават пространството, от което се нуждаят. За тях е много важно да има много малък период на концентрация и интелектуално възприятие и след това да им се даде свободата, но по един одобрен, по един безопасен начин, по един приятелски начин. Да, ти имаш право на това и това. Съответно да имат някакъв избор, някаква гама от възможности, които са изброени от възрастния, т.е. да има и граница, не да започна тук да труша и да правя съвсем каквото си искам, но в тази граница аз все пак да имам някаква свобода, да имам някакъв избор, да мога да изяда себе си, да изкарам това, което ми тежи или по-просто казвам, да издиша.